Кои са най-тежките случаи във вашата практика? Като специалисти за нас всеки пациент е една специална и индивидуална мисия и всеки пациент е важен и ценен. Затова всеки случай е най-тежък, най-важен и специален. Кой е най-често срещаният проблем, с който идват пациентите при вас? Най-честите оплаквания на пациентите ни са болки в лумбален дял, дископатия, дискова херния, възпаление на нервни коренча, синдром на ишиас, болки в шиен дял и ограничения и сколиози. Без какво не можете в един работен ден? Определено не мога без силно сутрешно ароматно кафе, графикът ни за работа и служебния телефон. На каква възраст е бил най-малкият и най-възрастният ви пациент? Така зададен въпроса, най-малък може би на 40 дни, защото в центъра постоянно имаме бебета, новородени и на няколко години. А най-възрастният ми пациент беше една госпожа на 109 години, която беше дошла от Бяла Слатина и живееше на село. Изглеждаше на 70 години. Аз съм Нора Юмер и съм специалист кинезитерапевт и основател на център Кинезио Лайф. Специализираме се в индивидуални програми за възстановяване и поддържане на физическото здраве, насочени към хора с различни двигателни проблеми.